Здравейте, аз съм Стела Василева, психолог, психотерапевт и лечебен педагог. Работя както с деца, така и с възрастни и най-честият проблем, с който напоследък възрастните идват при мен, са така наречените панически атаки. Много хора се самодиагностицират с панически атаки, които всъщност могат да имат и други наименования, но така или иначе всички знаем общо взето за какво става въпрос. Една много силна тревожност, страх, че нещо се случва с тялото ми, че може би дори ще умра. Изглежда, че те започват внезапно. На всички така ни се струва, че един ден просто не се случва от нищото. Всъщност то малко прилича на айсберг. Има едно връхче, което виждаме, и една много по-голяма част, която всъщност е невидима и се е сформирала години наред. Ако това ти звучи познато и би искал да разберем какво стои под повърхността, заповядай при мен в кабинета в Стара Загора на Лъбоганчев номер 27. Можеш да се запишеш час при Супердок или на телефона, който ще бъде изписан на